машина. По средата. Ама ти вече би по средата. Дай ти къде? Скоро дясно. По-скоро в средата! Я ставам искам да би, обаче... Юспата ще влезе до... Още от сега ви го казвам. Къде ще влиза? Долу дясно. Браво. Аз ви казах да... It's a beautiful в средата! Слушай, първото заглавие е заред. А! Това е точен изстрел. Вижте го, погледнете го. Който ми направи. Видяхте какво става тук? Сега познайте кой е. The best. Добре, Хора, сега ще целим гради. Вие символ на победата. За този знак ще победя, гледайте са. Цели гради. Няма значение да кампа. Горната града. Ама не е нужда да кажеш къде ще я целиш, просто си целиш града. Ама горната града? Това е изпълнение. Символ на победата. Горе вляво. Като казвам горе и целя града. Ще целя горе дясно. Пропуск. Пускам. Горната. Ако това беше горна, аз съм трамплин, хора. Горна беше. Горна. Горна, ама с 300 зора. Дръж бе.